здравейте, аз съм Факир Драгон. Ще ви покажа как аз се научих да вървя на пирони, върху пирони. Най-лесното от факирството са пироните. Зато и започваме с него. Дъска и пирони. Пробивате дъската, така че пироните да могат да се подредат. Не трябва да са много накъсно, нито много нарядко, така съвсем нормално, подредени, хубаво заострени, така че като ги показвате на хората и ги пипат, да поде. Иначе се получава лъжа. И ставате смешни. Другото, което е за да репетирате, трябва един стар вестник, това е най-ефтиното. Най-ефтиният начин ви показвам, има и други начини. Показвам ви как аз се научих. Един стар вестник, прочетен, няма нужда да купувате нов. След пипането и докосването може да покажете с една ябълка. Също така, за да са ви здрави краката, хубаво е винаги, когато имате възможност, на плажа, по камъните, по тревата, когато имате възможност, ходете боси в къщи, краката трябва да са здрави на един факир, иначе няма как да се получи. Ако искате да имате нежни крака, по-добре се откажете от факирството. Направата на дъската, колкото повече пирони наредите, толкова по-лесно се върви. Колкото е по-голяма дъската, толкова по-лесно ще вървите. При мен в случая дъската е малка и е сравнително трудно, има толкова място, колкото за кутилото. Това е най-трудният вариант на вървене. Обикновено публикът си мисли обратното, колкото е по-голяма дъската с повече пирони, толкова факира е по-добър и нали, това ги стряска. Сега вземате вестника и отделяте. Аз започнах с 5 листа. Отделяте 5 листа от вестника. 5 страници. 1, 2, 3. 5 страници. И ги поставяте отгоре. Отгоре да закрият хубаво пироните. Изправяте се. Хубаво е да се измислите някакъв знак. Може да заставате така. Може така. Аз заставам така. Това е моето енергийна сила. Ето този знак ми дава енергия и сила. Трябва да преодолеете страха от пироните. Трябва да сте спокойни, уверени. Трябва да си представяте, че стъпвате по тревата на поляната. И внимателно, въпреки всичко, внимателно, защото по тревата на поляната може също да има нещо остричко, някое трънче. И сега започвам. Поставяте единия крак, бавно, хубаво го намествате и се изправяте. Поставяте другия крак. Задържате на единия, на другия. Премествате тежестта от единия крак към другия. От единия към другия. След това и слизате. Отново стъпвате. Това го правите няколко пъти. Качване, слизане. След това продължавате с движение. Трябва да може да вървите. Ето аз в случая върва в кръг. Ако е по-голяма дъската, може да вървите напред-назад. Бавно. И си мислете, че стъпвате по тревата, но все пак може да има и някой трънче. Така че трябва хем да усещате тревата или пироните, хем да си мислите за тревата. Направете няколко кръга, слизате. Почивате се и отново продължавате. Когато вече 5 листа не ви бучат, чувствате се удобно на тях, като на тревата, махате единия лист.
Макате един лист. Продължавате същото упражнение върху 4 листа. Отново. Качвате се. Слизате. Качване. И въртене. Така с течение на времето ръката ще ви привикнат и ще ви загубеят. Няма пакир с нежни крака. Това се практикува дори от жените. Някои танцуват ориенталски танци върху пирони и стъкла. След като 4 листа ви станат удобни и меки, отнемате още един и отново същото. Стъпвате, въртенето, мислете през цялото време, че вървите върху тревата, внимавайте, върху тревата понякога има и трънчета. И цветя с будлив. След това махат още един лист. Остават два листа. И отново същото. Качване. Движение. Движете се спокойно. Дишайте дълбоко. Хубавото дишане помага за добрата концентрация. Когато ви стане лесно и удобно на два листа, махате и остава един лист. Ако може да вървите върху един лист, можете и върху пирони. Стъпвате, стъпвате, въртите се, бавно и спокойно. Мислете за пироните, това не са пирони. Просто се разхождате. Махате и листа, ето листа е надупчен, хубаво надупчен. Махате и го отнемате, остават голите пирони. Сега идва последната фаза. Не забравяйте позата на ръцете, която сте си избрали. Това е моята поза. Може да си изберете много други начини и кръстосване на пръстите. И сега започвате върху пироните. Поставяте хубаво крака, прилепвате го хубаво към пироните и се изправяте бавно, стъпвате на другия. Стъпва се бавно и спокойно. И слизате. Ето вече може да вървите по пирони без проблем. Показвате на хората, че не са ви надупчени ходилата и няма нищо поставено отдолу. Последна фаза, задържане на един крак. Поставяте хубаво крака, прилепвате хубаво към остриетата. Поставяте и другия крак. След което хубаво трябва да балансирате върху пироните на единия крак. Измествате леко тежестта на крака, върху който ще застанете и бавно
бавно, вместо да дури и задържа. Това е първият урок. Довиждане от мен. Практическо факирство и тайни на факирството.